Ръч на табатко! След като предната седмица ви изкараха къла с тази игра и събрахме цели 4100 лайка, е време днес да направим втори епизод на нея. И става дума именно за Construction Simulator. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод. Тъй като видях, че играта ви хареса и сте пръснали тежко лайк бутона, имате и втори епизод на нея. Разбира се, ако искате да гледате трети с Батко Хасан, нашият топ сработник, искам отново да натрушите лайк бутона и да ги минем тези 4000 лайка и да стигнем 5, ако можем. Значи, не знам дали си правите сметка, но е адски важно абсолютно всеки от гледащите да ударят по едно лайкче. Нищо не ви пречи. И разбира се, още нещо, което от много време ви го напомням. Ето тази малко неприятна статистика за мен. А именно, че 45% от гледащите не са се абонирали. Защо? Какво чакате? Ще ви е много по-лесно, ако се абонирате и си включите известията, а не всеки ден да влизате в канала ми, за да проверявате дали качвам. Иначе да, качвам всеки ден. Така, а сега ние продължаваме с Дюнер строй и да видим какви ще бъдат следващите задачи. Оба, тичкай, Батко Хасане! Качваме се в нашето бушче. Предният път, за хората, които не са гледали, тук свършихме доста добра работа. Оправихме този покрив. Дигнахме една счупена лампа. И не съм сигурен какво друго оправихме. Но да, сега се запътваме към следващата точка, където ни чака още много работа, предполагам. Това е чак в другият край на селото. Добре, добре. Или града. Нямам идея какво е. Тук вляво виждам някаква въпросителна. Каква е тази сграда? Чакайте, че ще катастрофирам. Охо, бензиностанция, добре. Не искам да знам каква е сградата. Абе, на мене пътя ми го дава напред пък. Чекпоинт е в тясно някъде? Аха! Охо! Я погледнете колко е голям мапа. Определено не очаквах нещо толкова голямо. Аз все още не знам как ще стигна до онази точка. Тя се остана зад мен. Ели, майко, катастрофа! Добре, леко се ударихме. Това е бензиностанция. Защо играта ме накара да дойда до тук? Най-вероятно ще зареждаме. Да, отключихме бензиностанция. Супер. Невероятно. Сега отново трябва да се върнем по същия път. Много интересно. Изгубиха ми времето. Абе, тук дали ако хвърля една върица, ще хвана някой шарам. Влизаме с 100 км в час в града. Добре, това не беше най-доброто решение от моя страна, честно казано. Не знам защо така занесе рязко. Ама все едно набих ръчна. Ууу, има полиция пред нас. Тук нещо е станало. От место престъплението Майами. Хорейшио. Идваме. Мале, някаква класа е хвърлила долу. Сега ще трябва да я извадим. Да, полицаи, не се притеснявайте. Най-добрият общ работник в региона е на вашите услуги. Батко Хасан, ще го изядем това желязо направо като термит. Добре, токът на града дойде. И сега... трябва да сляза да говоря с него. Здравей, господин Хапе. Ще ме хапете ли днес? We put up extra warnings, but there's always someone who ignores them. Винаги има хора, които не го спазват. We have to salvage the car and the broken pipe from the excavation pit and take them to the building yard for scrap. Айде на scrap. There you can also get a new pipe for the gas line and then we'll waste no time installing it. Споко, споко, добре. Този е повредил газовата инсталация тука. Така че първо трябва да изкараме колата. И да я откараме за скрап. Отваряме това. След което сменяме мода. И да се надявам, че от тук ще успея да го изтегля. Ще ме притеснява малко. И това да не ви казвам като какво се вдигна. Много рязко го вдигнах. Още мъничко. Надолу. А, идеално! Калве! Хванахме риба!
Вдигаме нагоре. Яба. Изкарахме я тази рибка. Опа. Сега трябва да я разтоваря в камиона ни. Това ще стане бавно и плавно. Раз. Два. Три. Остана, кой е хвърлял тук. Не ми дава. Пу! Демит. Нищо. Опана. Готово. Еми... Това сега по принцип мога да го прибера автоматично, защото е загуба на време. Нека видим дали тази тръба трябва ръчно да я вземем. Или не. Не. Отново трябва с камиончето. Добре. Не трябваше да го прибирам. Ама би трябвало човек да може на ръка да го извади това чудо. Много ми е чудно как успява да види от там обаче как го насочва. Това е интересно. Оле! Чакайте, че го забих в земята. Въй, за малко може да не стигне. Стигна! Хванах го. Дигаме. И сега? Дали ще има място да я сложим тази тръба до колата? Или ще трябва да се върнем после? Добре, ще има място, идеално. Ей, аз съм старал много добър, бе. Така. Прибираме всичко. Чейнджваме мода. First person и потегляме. Това е на 100 метра точно над нас е. Добре. Тъма ни него ще отключим. Охо, започна да има повече трафик. Хората отиват на работа. Аз ще ги изпреваря. Тук няма пътна маркировка. Оле, тук трябва да бия ръчна. А, така. Това къде го изстрелях. Мале, надявам се да ми платят обаче за доставката на това нещо. Уу, камионът ми се чупи. Трябва да бъда много внимателен. Аз си харам като ненормален, обаче... Ще трябва да внимавам малко повече. Ще дам доста пари за ремонт след това. Добре. Спираме отново. Режим на разтоварване. Кое първо да вземем? Трабата. Защото няма да опъна това нещо толкова много. А пък после за колата така или иначе ще го опъна. То пък няма да ми даде. Деми, трябва първо да е колата. Готово. Хванахме я. Чакайте, че тия контроли са малко шантави. Не от най-лесното нещо управлението на тази кука. Бум, готово. Магията стана. Прибираме. Да хванем и тръбата. И трябва да вземем и новата, да не забравим. Че ще се връщам още един път. Опа. Раз, два, три. Готово. Още напред. Да вземем новата тръба. Че хората няма с какво да се отопляват. Оп, хванах я. Прибираме. Оле, там трябва да го разтоварам това чудо. Как? Не ми се занимава. Така, затваряме това отзад. Прибираме. И караме. Може да направим и fast travel, ако желаем. Ама няма смисъл. Сега няма да бъда мизерен, ще си карам до там. Ръчната, батко! What the fuck? Добре, трябва изключително много да внимавам с тая ръчна. Нещо не се получава толкова добре, колкото си го представям всеки път. Сега спираме тук, да не сгазим някой или да не влезем ние в дупката, че ще стане лошо положението. Така. Трябва малко да почистим първо, защото колата тук е свлякла доста земя и бокуци. И ще трябва да откопаем. Добре, без никакви уроци започвам да копая. Гребем. 10 от 10. Това нещо трябва сега тук да го изсипя. Раз, два, три. Идеално. Мале, роден съм за багерист. Добре, копата е пълна. Дале, той багера ще се щупи миличкия. 29% съм го изчистил. Още трябва бая. Готово.
И трябвало всичко да е както трябва сега. Сипваме. И все още не е. А, някъде съм пропуснал. Ето сега е идеално. На 99% е разкопано. Този 1% не мисля, че е нужен. Или пък е нужен. Дали ще ми позволи да сложа тръбата така? Пускаме надолу, би трябвало да пасне идеално. Оп, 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 оп. А, та трава много къса, бе. Фу, стана, бе. Готов, на 100%. Господ съм. Така. То сега даже и другата тръба малко по-напред излезем. Сега ще пасне идеално. Така. Сега трябваше само да пусна надолу. То май си пасваше само. Раз. Оп. Опаля. Готово. Сега трябва да си поговорим с хапенцето. Здравей. Отново. Плащай. Defective gas lines can be extremely dangerous. Да, знам. It's good we were able to help so quickly. Така, there's е. Another problem that we need to tackle down at the railroad embankment. Part of the track was washed away. We need to jump in to prevent problems during rush hour later. It's not Добре. Far from here. I'll meet you there in a minute. Отиваме. Малко го забърсах. Оу. Трябва да почистим. Това... Предполагам с камиончето трябва да го почистим. Ай, това да не видя, трябва на ръка да се почисти. Оу! Аз съм голяма шматка. Добре. Ние сме магиосник. Почистваме и това. Бърза работа. А дали не трябва да оправим и релсите? Че нещо тук, тоя влак ме съмнява да може да кара. Чакайте да ги затворя тия неща, че ми писа да ми седи това нещо на екрана. Ще бачкаме ли по релсите? Drive to the gravel plant and fetch a load of gravel while I inspect the tracks for damage. Добре. Get enough to fill the tracks again. Oh, and I noticed that the truck is almost out of gas. Stop by the gas station that's on the way. It should be open. Добре, трябва да заредим. Now get moving. There's no time to lose. Знам. Така. Ох, мали скарах се акъла. Викам, къде отиде този камион? Ама то много рязко му е паднало горивото. Преди не беше на толкова малко. Мога да бъда сигурен. Зареждат ме с пари, нече. 88 000 имам в момента. Мале. Чакайте, че от тротуара. Мога ли да питам, що за физика? Всичко е топ в играта, изведнъж студрям в знак, който трябва да падне. Той ме отблъсква назад като батут. И мисля, че вкарах малко демидж на камиона. Ох, мантинела. Пради! Катастрофа направихме. Съжалявам много, приятел. Скоро ще трябва да ходим и на ремонт. Не само да зареждаме. Добре, трябва да заредим. И опаля. О, от тук може да се поправя. Идеално. Аха, ето така става зареждането. Готово. Давайте направо и да го поправим. Мали, 2000 нещо ми взеха за поправка. О, определено ще внимавам повече. Не си е работа да го чупя този камион. Магазина е сега на 1 км от нас. Охо, тук сега ще минем и през Кръгово. Така. Глеждаме с отляво, няма никой. Изход номер 2. Аре, каре, приятел бе, за къде се влачиш? Ох, майко мила. Вкарам с 50. Това вече си е далеч обаче. Сега някъде в дясно се отклоняваме. Тук.
да намали малко, че тези участъци обикновено ги правят много гадни. Чуваме се в движението, което го няма. И ето тук в дясно се намира този магазин. Оле-ле, малко занесох. Така. Готово. Търт пърсън, за да видя къде точно трябва да отида. Ето там пред нас. Това ме кара да заобикарам. Аз ще спестия гориво. Ще мина отсам. Добре. О, идеално. Аз сега ще ми напълни багажника отзаде. 3, 2, 1. Изсипвай! Удри! Пълни, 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 пълни. Чакай да мина малко по-насам, за да не се изсипе. Давай! Искам го догоре. Готово. Пълеме. Той може да изпадне обаче. Значи трябва да внимавам как карам. Да се отклоним към моля? С какви номера съм? Какъв е този номер? Това френски или немски номер е? Абе, боже господи! Така ли се включвате в скоростен път, бе, пичове, бе? После що стават катастрофите? Няма никой! Кой чакаш там? Ай, не знам защо трасето ми се промени. Първоначално не бях в тая посока. Изведнъж ме отклони надясно да завия. Тук имам ляв завой някъде. О, светофар, светофар, светофар. Зелено ми е, минаваме. Сече малко пътя, за да го вземем по-бързо. Ох, не мога да повярвам, че доживях. Така, трябва назадна. Добре. Време е да изсипваме. Оп, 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 оп. Ай, трябваше малко по-напред да го изсипя, ама... Добре, получи се работата. Така. Готово. Сега паркирам тук, за да барикадирам пътя. И отиваме да караме малкото багерче. Тук вече работата е лесна и ясна. Няма какво да обърнем да се върваме. Вдигам кофата така нагоре. И трябва да го изсипа тук. Ох, а много бързо, бе. Пъргавелка такава. Остана, бе, заядох някъде. О, майко мила. О, майко мила, гумата ми се заклещи. Чайте леко да го засилим. Абе, аз съм пълен цирк, няма да коментирам. Така, изсипваме. А. Остана, бе. Пъй. Аха, добре. Уу! Идеално! Изсипвам. 61%. Ох, въй! О, да! Идеално, 10 от 10. Много добре бих казал. Готови сме! Релсите са отново оправени и влакът може да мине. Супер работа свършихме днес! Еми хора, до тук ще приключваме с този клип. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, казах ли какво трябва да направите, за да гледате трети епизод, възможно най-скоро. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и може да напишете долу в коментарите какво ви се гледа. Благодаря ви, че бяхте с мен. Бавай и до утре.